Влизаме в анализ на данните и информацията, с която разполагаме по този криминален случай. Заедно с моите гости, доцент Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР и колегата журналист от 24 часа Кирил Борисов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Не се радвам, че по такъв повод ще си говорим, но да, очевидно и в нашата държава се случват подобни криминални сюжети като от филм. Какво ви прави впечатление? Къде са насочени вашите въпроси, тъй като информацията все още не е сякаш толкова детайлна, с която разполагаме? Когато си длъжник на някого, това си говорихме преди да влезем в ефир, по-скоро този, на когото дължиш пари, ще иска да си ги вземе, няма търпиш да иска го, да ти върне парите. А какво може да се случи? Защо се стигнало до този сюжет с убийство, опит за кремация и така нататък? Невероятно, това е излязло извън контрол. Двамата, които считат, че някой им дължи пари, са водили поредния разговор с него. Доколкото гледах в медиите, този случай е дългогодишен. Продължава 10 години или нещо такова, казаха. И най-вероятно е излязло случайен изстрел. Плашили са го с оръжието и са произвели случайни изстрели два. И оттам нататък нещата са действани в условия на паника. И да се приключи със следите. Колкото се може всичко да бъде заличено. Аз нямам толкова много въпроси, освен един, който все още разследващите работят по него. Кой е произвел фаталния изстрел? Защото Кирил Русев, жертвата, е прострелян в бедрото и в тялото. Явно изстрелът в тялото е бил фатален. Обвинение... А кой бил първия? Знае ли се кой бил първия изстрел? Защото той това може би е... Те не дават обяснение. Имат едни същи обвинения и двамата за отвличане и за убийство. Но кой е произвел фаталния изстрел, все още не е ясно. Те отричат вина, въпреки многото доказателство, които има срещу тях. Както и... къде е пистолет? Пистолетът все още не е установен. Това може ли да затрудни обвинението, от гледна точка на повдигнатите обвинения, задържането на така, потенциалните извършители? В съдебната зала стана ясно, че от определението на съда, че е разколебано единствено обвинението за отвличането. Защото те в началото работят за отвличане, но няма достатъчно данни да е отвлечен на сила, но за убийството няма как да бъдат разколебани тези обвинения. С оглед на липсата на оръжие, оттам ми идва въпроса, доцент Иванов. Липсата на оръжие на престъплението е ключово доказателство, но то е ключово до толкова, доколкото може, дали може да се изясни вината на един или на другия. Тоест няма как двама души едновременно да са произвели изстрел. Относно изстрелите, според мен първият е бил случайен в тялото, вторият е бил също случайен в бедрото. Най-вероятно пистолета е произвел два поредни изстрела. Вторият е бил от страх. Ако някой иска да убива някой, той няма да го стреля в ниската част на тялото. Затова смятам, че това е случайен изстрел. Нещата са излезли извън контрол. Как следва от тук самото разследване от страна на обвинението, разбира се, всички доказателства? Какво трябва още да се предостави като доказателства, освен оръжието, което го няма, то е ключовото доказателство? Какво друго липсва в цялата картина? Липсва логиката, както каза доцент Иванов, да планираш убийството на твой длъжник. Иначе те са свършили огромен обем работа в тези няколко дни от подаването на сигнала до вкарването в съда на мерката за неотклонение. И има достатъчно данни, дори доказателства, че тези хора знаят какво се е случило. Не случайно с неговия телефон на жертвата отиват в Сърбия с негов документ и двамата. Те са знаели какво се е случило с този човек. Съгласен ли сте тук с анализа на доцент Иванов за това, че по-скоро не се касае за планирано убийство, а за действие под паника? Нещо се обърка в последния момент. Та напълно възможно е, защото, както каза и той, никой няма изгода неговият длъжник да е мъртъв. Възможно е да се е случило нещо. Възможно е пистолета да е бил на жертвата. Всичко е възможно, но при липса на очевидец и на свидетели малко по-трудно ще се стигне до истината. Но тук, оттам до присъдите, ако стигнем до... Ако търсим осъдителни присъди, всички тези липсващи данни ще осуетят ли процеса? Едва ли.
тъпърва започва разследването по наказателно-процесуалния кодекс. Тук работата е свършена оперативно. Тъпърва започва разследване. Има достатъчно данни, според мен. Стоян Александров не стигна до съд, въпреки че имаше обвинение. Само да но кажем, му, това е бащата, да. Бащата на основния герой Петър Александров, който наследява дългът на жертвата към бащата. Бащата почина август месец 2020 година. Преди това е развила мащабна дейност, основно финансова. Раздадени са много кредити. Нямам съмнение, че са изпипани до последната буква на закона, все пак той не е случайен човек. Всичките тези дългове, които хората са имали към него, след това се наследяват наследниците му и той си търса парите. Вероятно не само от този човек. Доцент Иванов, да обърнем внимание на момента, в който всъщност има и документ на измама, опит за преминаване на границата с документите на убития. По този етап на престъплението, това какво е вече? То би следвало да е обмислено. Според мен не е обмислено. Те просто действат според обстоятелствата. Явно не са глупави, комбинативни са, щом се занимават с такъв бизнес. Има план. Този план е възникнал после, когато нещата се излязе извън контрол. Но цялата поредица от събития след предполагаемото убийство, не знаем какво точно се е случило все още, показва един много сериозен пропуск в държавната политика, сферата на сигурността. Значи ние имаме труп, който е изпратен за кремация с фалшиви документи. Това и поставя това е много под въпрос дали ЕСГРАОН всъщност е под контрол. Тоест това, което пише в ЕСГРАОН, дали е истина. Щом има такава възможност и този човек, който е бил в бизнеса с погребалната агенция, знае слабите места на гражданската регистрация, не би ли било вредно да се постави въпроса дали има други такива случаи? Повдига се този въпрос, неминуемо. И второ, което е как се преминава държавна граница с фалшив документ. Тоест не фалшив документ, ами с документ на друго лице. Чужда самолична. С чужд документ. Там на пресконференцията вчера се говореше за някакви опит за подкуп или пък реализиран подкуп на должностни лица. Това вероятно те първо ще се изяснява. Но всичките тези неща те поставят под въпроса сигурността и контрола на територията от страна на правоохранителните органи. От години е назряла необходимостта ЕСГРАОН да премине в управление на службата за сигурност. Също и контролно-пропускателните пунктове по границите. Те така бяха преди години. Защото това са ключови моменти за сигурността на държавата. Кой влиза, кой излиза и всъщност кой наистина е починал и основният въпрос от какво всъщност е починал. Да. Как се пише смъртен акт? Кой го е написал? Кой го е проверил? Как се кремира починал? Базови въпроси, обаче очевидно въпроси, отговорите... Базови въпроси, които поставят под въпрос... В такива случаи виждаме, че си има нужда от някакво преразглеждане дори на позиционирането на тези служби като контрол. То отдавна е ясно къде трябва да е сграван. Отдавна Министерството на вътрешните работи трябва да бъде разделено на две министерства, както е във всички нормални държави. Министерство на гражданската сигурност, там където влизат полицията нормалната, правоохранителните, т.е. опазването на обществения ред и защитата на гражданите и Министерство на сигурността, където влизат ето тези важни за държавата неща. Какво мислиш ти? Аз по-скоро гледам през журналистическата си работа и през тия случаи. Логични са тези въпроси, между другото. Да, напълно логични са. Доцент Иванов гледа малко по-стратегически на нещата. Щях да кажа, необходима ли е тази реформа, понеже като се каже реформа, самата дума се превърна в страшно клише и всеки път при всяко едно ново политическо ръководство в МВР се говори за реформи. Се реформира. Не знам дали да си задам така въпрос. От 89-та година. Повече от 30 години се реформира и винаги остава недореформирано. Аз по-скоро гледам към конкретния случай, който безспорно е много интересен заради няколко от действията на обвиняемите и излизането с телефона на жертвата и личната му карта, представена на границата, се едно избягал и опита за кремация с чужди документи, между другото, с имената на човек,
няколко души има в България, които се казват по този начин, зависи от другите лични данни, които са му дали на погребалната агенция. Защото ако този труп беше изгорен, няма труп, няма престъпление. Ще стане много по-трудно доказването на престъплението и на невъзможно. Двамата. Няма уредено престъпление, няма жертва, точка, край. Няма как да докажете. И другият момент, който на мен ми е интересен в случая, че Петър Александров, един от обвиняемите, той е мултимилионер. Но той е син на баща си, който е развил мащабна дейност, бизнес дейност, включително и финансова. Оставил след себе си много имоти, много бизнес дейности, които после трябва да управляват неговите наследници. Не е лесно да се син на баща си, първо. И второ, другият голям въпрос е с тези кредити, които се раздават извън банките. Няма регулация в държавата, която да ги сложи под контрол. Физическо лице дава кредит с лихви. Длъжника остава вечен длъжник. Нали, те са му взели на този човек имот, но наказателните лихви, които ги има по договора, изпипам, пак казвам. Чисто законно. Абсолютно. И виждате, на всеки ъгъл има заложена къща и бързи кредити. И никой не ви пита тези хора, къде имаш ти пари да раздаваш такива кредити. Финални думи, доцент Иванов, и от вас. По случая, но може да гледаме по-глобално на картината, по защото случай, очевидно изплуват други проблеми. Със този случай ще бъде филмиран. Той в него има много драматизъм и поредица от евентуални престъпни деяния, които са не са се случвали скоро в България. Но като цяло поставя се въпроса този случай, поставя всъщност въпроса за това дали всичко написано в ЕСГРАОН е истина. Да. Благодаря ви много. Продължаваме да следим всяка една нова информация по случая. Благодаря ви за това гостуване. Доцент Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР и колегата от 24 часа, криминален отдел Кирил Борисов. Продължаваме с новините. Водещите теми от днешния ден гледаме и слушаме сега.